за величието на този храм. 6 век. Предполагате за това време особено какво величие е било. Сегашната височина на купола е 55 метра 60 сантиметра. Диаметра е 31 и 32. Малко елипс представлява диаметра. Но още във времето на Юстиниан купола е било като небе синя мозайка с звезди и в средата само един кръст е имало. Също във времето на Юстиниан два пъти през няколко години е имало голямо земетресение, част от купола е рухнула. И след това племенника на този Исидор със същото име Исидор, но вече архитект по образование, е повдигнал още веднъж колоната. Пак купола. Пак в някои книги 6 метра, 14 метра различни размери дават, но сегашната височина е 55 метра и 60 сантиметра. Също след това по-късен период на еднотонните еднотонните места на купола, ивици, които ги виждате, поколението на Дева Мария е било съвсем така, както и в църквата Хора, която е около крепостните стени.